С финалите в индивидуалната надпревара при мъжете и жените в кортен комплекс Албена завършиха държавните военни първенства по тенис на корт и тенис на маса. При мъжете шампион на тенис на корта стана старши сержант Йордан Ников от военен спортен клуб Военна полиция, който във финала победи с 6 на 2 Димитър Арабаджиев от военен спортен клуб Карасура. Бронзовите медали са за Милен Иванов от военен спортен клуб Десант и Пейчо Пейчев от военен спортен клуб Спартан. Тази година значително по-добре се представих. Миналата година не успях да спечеля, нямаше време за подготовка. Тая година, въпреки натрупаните килограми, успях да преодолея конкуренцията, която с всеки изминал ден расте. Млади състезатели, много амбицирани, продължават напред и това, което виждаме, че скоро време тениса в българската армия ще бъде много на високо ниво. При жените шампион на тенис на корт стана редник Сабина Радева Кафтанова от военен спортен клуб Спартан, която във финала победи с 6 на 1 Ралица Вълчанова от военен спортен клуб Военна полиция. Бронзовите медали са за Ина Матева от военен спортен клуб Карасура и Веселина Жечева от военен спортен клуб Транслогистик. Ами, финалистката, с която участвах, много добре игра. Аз съм я виждала и преди на кортовете. И удоволствие беше, права хубава игра. Турнира все повече и повече се разраства. Виждам, от миналата година има състезателки, които и доста са напреднали. Условията са перфектни, времето беше перфектно. Общо взето всичко беше както трябва. За провеждането на едно състезание. При мъжете шампион стана отборът на военен спортен клуб Военна полиция, който във финала победи военен спортен клуб Спартан с 2 на 0 срещи. Трето място и бронзов медал остана състезателите на военен спортен клуб Десант 68, които в малкия финал се наложиха с 2 на 1 срещи над състава на военен спортен клуб Феникс. При жените шампион стана отборът на военен спортен клуб Военна полиция, които във финала победиха военен спортен клуб Феникс с 2 на 0 срещи. Трето място и бронзов медал остана за състезателките на военен спортен клуб Спартан, които в малкия финал се наложиха с 2 на 0 срещи над състава на военноморски спортен клуб Варна. Много съм доволен от представянето на нашите отбори мъже и жени тенис на корт 2021 година в Албена. Жените ни в състав Ралица Вълчанова и София Кръстева спечелиха първо място. Това е един млад отбор с млади момичета, за първ път играят заедно и успяха да се стиковат, успяха да победят всички останали отбори и на финалната среща безапелационно спечелиха двойки жени с 6 на 0 и индивидуално Ралица си взе сингъла с 6 на 2, което е голям успех за нашия женски отбор. При мъжете мога да кажа също, че съм много доволен. За поредна година ние сме шампиони с едно малко прекъсване миналата година по технически причини. Миналата година бяхме на второ място, но при мъжете става въпрос, но тази година нямаше кой да ни се опре просто в мъжките отбори на тенис на корт. Както при мъжете, така и при жените си спечелихме безапелационно двойките и синглите. Благодаря на целия отбор на военна полиция и специално на състезателите Данчо Ников и Ралица Вълчанова за това, че изведоха отборите до първите места. При мъжете шампион на тенис на маса стана капитан Борислав Стойнов от военен спортен клуб Транслогистик, който във финала победи с 4 на 1 Красен Йорданов от военноморски спортен клуб Варна. Бронзовите медали са за Атанас Ахтаров от военен спортен клуб Тракиец и за Христо Киров от военен спортен клуб Шумен. Искам да поздравя на Националната военна спортна федерация за добрата организация, създадените идеални условия и тук в комплекса Албена. Играта ми беше на средно ниво, аз мога и повече смятам. Също така достойно представяне на противниците. Всички отбори са с едно ниво повече, по-добри от предната година.
Така че надяваме се до година да продължа и да защита титлата. Също така искам да благодаря на моя клуб Транслогистик Бургас, които така ме подкрепят много добре, доволен съм. И най-вече за добрата организация. При жените шампион на тенис на маса стана Юлия Славчева от военен спортен клуб Логистик, която в финала победи с 4-0 Майя Маринова от военно-морски спортен клуб Варна. Бронзовите медали са за Деница Александрова от военно-спортен клуб Геоспорт и за Елка Динева от военен спортен клуб Штурмовак. Първо искам да благодаря на противничката ми, че така достойно приема загубата. С удоволствие винаги бих играла с нея. Тя ми е като цяло единствен по-сериозен конкурент. Да, занимавали сме се професионално и преди това. Това трябва да се отбележи. Затова искам да поздравя и всички останали участнички, тъй като те са любителки. И всяка година виждам, че покачват нивото си в нашия спорт. Удовлетворена съм от финала, тъй като миналата година имах да се връщам от загубата, която направих. И имам стимул за до година да се представя още на по-добро ниво и да зарадваме публиката с хубави разигравания. При мъжете шампион стана отборът на военноморски спортен клуб Варна, който в финала победи военен спортен клуб Шумен с 3-1 срещи. Третото място и бронзов медал остана за състезателите на военен спортен клуб Геоспорт, които в малкия финал се наложиха с 3-2 срещи над съставът на военен спортен клуб Транслогистик. Първо искам да благодаря на цялото ръководство на спорта федерация за прекрасните условия, в които играем. Професионална работа от всякъде, въобще е залата, настаняването. За самия матч, труден матч, традиционно с Шумен правим трудни матчове, но накрая с повече натренираност и рутина успяхме да спечелим. При жените шампион стана отборът на военен спортен клуб Логистика Пловдив, който в финала победи военноморски спортен клуб Варна с 3-1 срещи. Третото място и бронзов медал остана за състезателките на военен спортен клуб Феникс, които в малкия финал се наложиха с 3-1 срещи над съставът на военен спортен клуб Военна полиция. Първо искам да благодаря на организаторите от Военната спортна федерация, че успяват наред с служебните ангажименти да ни дадат възможност да спортът, любимен спорт да ни сполучи. Тук виждам голямо желание в участниците да изявят себе си, наслаждават се на играта, което носи голямо настроение и най-вече има ферплей. Спазват се правилата, организирано е много добре състезанието, спазваме противоепидемичните мерки и относно противника тази година искам да кажа, че явно много сериозно се е подготвил. Знаем се от миналата година, но имахме много вълнуващи емоции относно финала. До последно не се знаеше, имаше напрежение как ще завърши битката за шампионската титла. Сладка победа, определено. Искам да поздравя противникът за достойната и честна игра и да продължат само напред и нагоре. От спортен клуб Варна, военноморски спортен клуб Варна. Всички медалисти и призьори бяха наградени от началника на щаба на военноморските сили, капитан първи ранг Камен Кокуров. Сега чуйте и оценката за първенството на главният ръководител на състезанията и главен секретар на Националната военна спортна федерация, полковник Венелин Дерибеев. Завършиха наистина първенствата, успешно завършиха. Радостното е, че нивото на игра и в двете първенства беше изключително високо. Това се дължи на предварително проведените квалификации в тези първенства, които се проведеха през годината. И до тук достигнаха 12-те най-добри отбора, мъже и жени. Съдийските апарати констатираха това. Условията, които бяха ни предоставени от курортен комплекс Албена, по традиция бяха на ниво. И да спортуваш и да наблюдаваш играта в двата спорта беше изключително приятно. За военния телевизионен канал от държавните военни първенства по тенис на корт и тенис на маса, Албена 2021 година, Добрин Иванов.